Здравейте, аз съм Натали и в днешното видео ще ви представя моят януарски букхол, така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Или поне не толкова, колкото бяха тези от декемврийският ми букхол. Причината за това беше, че януари месец беше доста натоварен в лично отношение месец за мен, когато не си купувах книги и съответно мисля, че прочетох само една и даже като я четях, чувствах гузно, че не си върша работата, а чета книга. Ето защо, когато вчера подреждах книгите за днешното видео, си бях казала, бе, сигурно ще имам много малко книги, защото аз какво съм си купила януари месец, но реално пак се натрупаха много книги, не знам как става. Всеки път, всеки месец има една купчина, една камара с книги, които аз не мога да смогна да прочета. Така че, нека да започваме. Първата книга в днешния букхол е Червенокосата на Орхан Памук. Книгата, мисля, че е последната новост в издателство Еднорог, като тук историята се върти около един мъж, който помни още от младини една червенокоса жена, с която е прекарал известно време и всъщност този спомен се е запечатал в него и го преследва през целият му живот. Следващата книга е на Мит "Да пораснеш в Самоа". Тук тази книга е втората книга на издателство Ерове, което е едно от най-новите издателства в България. Те се отличават с много различната селекция на книги, които правят. В случая тази книга е една комбинация между научна и художествена литература, като самата авторка посещава Самоа и тук са описани обичаите на хората там, това как израстват, на какво ги учат и всичко общо свързано с тяхната култура. Много е интересна, но трябва да имате някакво желание да четете и научна литература, за да се захванете с нея, тъй като това не е типичната художествена измислица. Следващата книга ми беше предоставена от издателство Лабиринт. Това е Столнър. Книгата е доста тиха и спокойна, не е типичната литература, която ще намерите днес. Ще ви прочета един цитат отзад на корицата на книгата, за да добиете някаква представа. Столнър е съвършен роман, разказан толкова добре, написан толкова красиво, че направо те разтърсва. Ню Йорк Таймс. Следващите две книги, които ще ви покажа, са на Де Бласи и това са 1000 дни в Тоскана и Лято в Сицилия. Всъщност това е една американска журналистка, която заминава за Италия и там се влюбва, намира мъжа на живота си и започват да обикалят из цяла Италия и тя съответно плюе книгите една след друга. Има доста книги, не знам дали са около 10, но общо взето за всяко кътче в Италия, където е била, тя написва книга от своя име. Разбира се, мисля, че разказва действителната история или това, което и се е случило, докато е била там. Книгите си ги взех от една промоция, 2 книги за 10 лева. Бях чувала за тях, но общото нищо конкретно не знам. Предполагам, че са ми интересни, защото много обичам Италия. Следващите 2 книги бяха от същата промоция, 2 книги за 10 лева. Те са на краля Стивън Кинг. Това са ми първите 2 книги, които имам на Стивън Кинг. Все още не съм ги прочела, взех си ги миналия месец. Но да кажем, че също много бих искала да ги прочета, защото знам, че Стивън Кинг е един от най-известните в световно отношение автори. Аз все още нищо не съм прочела. Надявам се да ми хареса как пише и да се заребя и да започна да чета и неговото творчество. Следващата книжка и общо следващите след нея са книги на английски. Всъщност това е от поредичката на Penguin, Little Black Classics. Тези книжки са класики, които досега не са били издавани и всъщност издателството ги издава, мисля, че по случай 80 години от началото от създаването на самото издателство. В случая тази е приказка на братя Грим. Не знам сега дали в това българско издание, което наскоро излезна от Дежа Бук, има тази приказка, тъй като не съм видяла съдържанието и това какви приказки има там, но тази би била доста интересна, предполагам, че е много хубава също.
Следващата книга е Джейн Ейър. Това е отново книга на английски от Vintage издателството. Има я в още няколко варианта всъщност, пак от тези малките книжки, които са на английски. Започнах да я чета, много е интересна. Става въпрос за едно момиче, което живота изобщо не е лек. Тя живее в едно семейство, което всъщност мисля, че е семейството на нейният чичо, но той е починал. Хората там се държат отвратително с нея, бият я, наказват я и така се показва, нали, трудния живот и самото израстване на момичето и как това по-късно се отразява всъщност на нейния живот като възрастна и това за кой се влюбва и как продължава живота й. Аз съм съвсем в началото, всъщност още съм на глава 3, когато тя все още живее в къщата на леля си, но скоро трябва да продължа и да си я дочета. Следващата книга е една много любима моя. Това са приказките на Андерсен, като отново тази книжка има няколко издания, но това тук всъщност има повече приказки от тези, които се предлагат в другите издания. Като, нали, най-известните Андерсенови приказки са тук, като например Малката русалка, Кибрито продавачката, кой още? Щъркелите, The Tinderbox, забравих как се превежда и така нататък. Общото много хубаво издание. Издателството е World's Worst Editions. Следващата книга е Кръгът. Това е една от, може би, любимите ми книги за 2017 година. Знам, че още сме в началото, но все пак книгата е доста интересна, защото е антиутопия, която представя какъв би бил живота и аз съм абсолютно сигурна, че това, което е описано тук, е възможно, защото начина, по който технологиите се развиват и това какво причиняват на живота ни днес и как всичко се върти около тях, всъщност тук е описано с един огромен размах. Книгата няма кой знае каква литературна стойност от към стил на писане, защото той е доста обикновен, доста опростен, но всичко това е свързано с самата идея на книгата и с това всъщност какво тя иска да представи. Обърнете и внимание, много е интересна. И следващите 3 книги си ги подарих по случай завършването ми. Реших да си направя поредния подарък, не че предните бяха малко, но да, какво да се прави. Това са книгите от първата поредица на Сара Джей Мас "Стъкления трон", или това са първите 3 книжки, които са "Стъкления трон", "Среднощна корона" и "Огнената наследница", като аз не съм прочела третата. Мисля тези дни да започна да я чета и така, книгите са, какво да ви кажа, книгите са интересни, не спираш да ги четеш, обаче реално в първите 2 не се случва нищо, кой знае какво и просто общото се запознаваш с героите, с това, кои са те и забелязваш постепенното им израстване от първата във втората и така. Всичко, което до сега се е случило в първата и втората, не ме впечатли, тъй като ако си внимателен читател и особено ако си, може би, по-възрастен като мен, виждаш на къде водят нещата и финала изобщо не е така фрапиращ, както е за тинейджерите. Всъщност тези книги са за 13+, така че предполагам, че на тинейджерите ще им харесат много повече, отколкото на мен, защото все пак аз не съм в таргет групата за тези книги, въпреки че доста хора на моята възраст се възхищават на тях и са много изненадани от финалите на всяка една, което аз не намерих за изненадващо, но както и да е, надявам се в третата книга, поне така ме уверяват мои познати, да стане по-интересно и по-неочаквано, защото все пак това е целта на всеки един писател. И така, това бяха книжните ми попълнения за месец януари. Както казах, не са толкова много, колкото за декември и за февруари, но пък са предостатъчни за мен самата. Надявам се видеото да ви е харесало
и ще се видим в понеделник. Чао!